Chico, скажи го комче. Една турба. Искате кофички такива ви? А, коя фирма? Проплане, ама те си вършат работа, бе. Аз имам такива. Нищо като си скъпат, защото аз мога да взимам много винаги. Вземи ти. Моля ти се, не дей, аз такава имам. Дай на някой друг, дето да няма. Ни, имам боялка, не имам... Да, не, и това имам. Аз почти на всички фирми имам, с изключение на Happy Dog. Само Happy Dog няма. Ми Happy имах някъде, обаче... Още не съм ги замерил. Искаш ли да го вършим жалче? Сингъли червено. Не, червено ли? Намери ги. Тай каишката там, този беше комплекс. Стигай, има и полота май изправко. Ако искаш пък да сложим и каишка синя. А нещо, което е като шалче по-добре. Ми има червено.